Здравейте на всички и добре дошли в поредното видео в канала на DesktopBG. Капачката на парата беше това. Днес ще разгледаме клавиатурата на Cougar Aurora S. Защо S? Ще разберем след малко. Защо е по-скъпата от нормалната? Ще разберем след малко. И естествено, ако искате да закупите нещо от DesktopBG, може да го направите с промокод PERSY. По този начин ми помагате да се развивам и така. Благодаря сърдечно. И така, поредното ревю в канала на DesktopBG. Aurora S. Cougar Aurora S. Нека я отворим клавиатурата. Ето отново. Отново няма с какво да отворим, човек. Ето нож ще вземем аз. Е така, разбираш ли? Ето този нож ще вземем. Само да не бутнем нещо, да но всичко се вижда като хората, защото ми е малко тясно тук между другото. Така, нека го отвориме. Майко мило. За малко да наръгам камерата. Абе, тоя нож реже ли бе? А ние тук губим по половин час отварянето на продуктите. Ама в крайна сметка трябва да сме истински натурални, брат. Са не ви правя Cinematic Trailer на клавиатурата, извинявайте. Така, започваме с опенинга, пак опенинга на клавиатурата. Кабели фърчат тук, свинщината е пълна. Така, ето я и самата клавиатура, защо обаче е наобратно сложена, не трябва ли да е на другата страна всъщност. Така е, името пак е сложено наобратно, много странно. Ето я самата клавиатура, но тази кутия ужасно се отваря. Така. Добре. Нека да отворим се пак са типичните неща. Гайда, който е типичният Aurora S гайд. И нека се пак я оставим тук клавиатурата. Между другото, няма да я включвам докато я разглеждаме. Аз ще ви показвам кадри как съм ги заснел след това. Смятам, че е доста по-адекватно, тъй като правим две неща в едно и по този начин правим ревюта малко по-адекватно. Какво затварям тази кутия по един час, бе? Така, тук е сатъра. Няма да правим повече нищо с него. Време е да разгледаме клавиатурата на Cougar Aurora S. Първо виждаме и ни прави добро впечатление, разбира се, плетеният кабел, който предполагам, че и вие виждате. Вижте го на тази камера, ще го видите ли тия дни. Няма да го видите явно, това не мога да фокусира половин час. Разбира се, клавиатурата е опакована в някакво нейлонче, което е с дубки, за да диша. На какво ще диша една клавиатура, никой не знае. Така, и виждаме клавиатурата. Впечатлението ми, първото, е, че клавиатурата изглежда доста готино. Естествено, не е механична клавиатура, но се води геймърска. Не е механична, но е геймърска. Имаме на Aurora S и RGB, което липсва при нормалната Aurora, а именно по-евтината, която е 55 лева, а в момента тази е на 75 лева. Това, което виждаме, е, че имаме някакво карбоново покритие, тип карбоново покритие, вие сами може да я видите. Клавиатурата е доста така тъмна, имам пред, няма нито една светла част, като изключим нитовете, които са тук, които са доста красиви между другото, евала. Отзад имаме нещо като, да, на това, което стои самата клавиатура, как стои по този начин. Клавиатурата изглежда доста практична, изглежда доста проста, разбира се не е механична, затова е и доста тънка между другото. Бутоните, разбира се, не са чак толкова шумни, може да чувате, чакайте. Някакъв тип мембран на клавиатура е, всъщност. Имаме, разбира се, RGB-то, което е доста интересно за такъв тип клавиатура. Не си мислете, че има, разбира се, приложение, напротив няма. Приложението, RGB-то се сменя посредством бутоните, които предполагам в момента виждате. Тежичка е, между другото, тази имитация на карбон ми харесва. Не знам фолио ли е това, дали може да бъде отлепено, като че ли май не може. Не, не става. Някакво карбоново покритие. Клавиатурата ли си изглежда доста добре. Като изключим, разбира се, че не е механична, но за цената си е доста адекватна, разбира се. Винаги има хора, които не харесват чак толкова механични клавиатури. Отгоре е пластмаса, отдолу също е пластмаса. Абсолютно цялата е пластмасова реално, доколкото виждам. Точно така. И естествено нитовете са си нитове, естествено, не са пластмасови, както може да видите и вие. Предполагам, че вече сте видели подсветката на самата клавиатура. Клавиатурата изглежда доста, доста прилична за тази цена. Една клавиатура на една прилична цена, която ви предлага RGB, разбира се, не ви предлага механични свичове, но за сметка на това ви предлага един приличен дизайн, наистина приличен, мен много ме кефи лично. Смятам, че тази клавиатура не е само за гейминг,
аз бих я използвал и за писане, бих я използвал и за някакъв тип работа, примерно да пиша някакви неща, мейли и така нататък. Доста удобна, доста е безшумна, става за офиси, тъй като примерно ако сте в офис, няма да си купите бате Black Widow Chrome 15 000 с зелените свичове и да гърми там с едно трактор купа отвънка. Така че смятам, че тази клавиатура е хем красива, хем геймърска, хем за работа, примерно офис работа става. Не бих казал, че е неподходяща, напротив, има доста приятен и интересен дизайн. Има естествено геймърски дизайн, безспорно, но за сметка на това пък смятам, че има и съвсем обикновен и работен дизайн и естествено не е механичен. Аз бях Перси, надявам се това ревю да ви харесва. Няма какво повече да кажа, сега няма да изреждам, както ви казах всеки път, кабел е 1.5 м, клавиатурата е 3 см, клавиатурата е издържана удари от метеорити примерно, няма как да говоря такива неща. Мисля, че ви показах на пръв поглед как изглежда самата клавиатура, ако се чудите и ако искате да разберете колко е дълъг кабел, пустете сайта на desktop.bg в коментарите и в описанието ще има линк към самата клавиатура, за да запознаете по-подробно с нея. Не смятам, че трябва да задълбочавам толкова излишно в тези неща, защото са, поне по мое мнение, абсолютно излишни. Важно е в едно ревю човек да си каже мнението, да изкажат впечатления. Най-важното, защото вие искате да чуете впечатления, не искате да чуете колко е дълъг кабел, защото мога да го прочетете. Така че аз смятам, че си изказах доста адекватно впечатленията. Клавиатурата, пак казвам, като за финал на видеото, не е лоша, приятна е, прилична е. За цена в момента 75 лева на намаление в desktop.bg, своят промокод Перси. Наистина си заслужава паричките. Естествено, пак казвам, не е механична. Предполагам, че е мембранна. Чао и до следващото видео. Devil in a rage.